Здравейте, хора! Днеска ще ви покажа третият наръчник, излязъл в Egmont, България. Аз се го купих 2015. В Майнкрафт никога не си сами опасността от вражест. Не мога да виждам, като снимам. Нападението дебне непрекъснато и навсякъде ще оцелееш ли? Добре. Това е отзад. Струваше около... Виждате ли? Около 15 лева този наръчник. Не е глупост. Як е. Вижте иконата. Че яко блести. Наръчник за водене на битки. Аз съм го изчетел целия. За мен е як да ви кажа. Това е TNT и запалка. Това е кофа слава. Това е какъв е паяка, от какво уязвим, от падане, от огън, от динамит, от лава, от кактус. Люспеницата е уязвима от лава и дърт. Знам. И тук това е за слайм, слус, крипър, скелет, зомби, ендерман, вещицата, гаст, битка пада, магмен куб, пламък, зомби прасе, Уитнер скелет, Уитнер бос. Тук е портал към края. Змей от края. Ендер дракон. Тук как да го нападаш пише. Хубаво е да го нападнеш с лък. Не е хубаво. Аз ви казвам, първо трябва да унищожите кристалите, ендер кристалите и после да го убивате. Трябва да му унищожите тези кристали. И ето, той от него взима мощност, а после като го убиете, се превръща в прах и просто така оцелявате и така свършва Майнкрафт. Омагьосването за енчантинг с чародейската маса и чародей. Не ми прилича доста на чародейска. Омагьосване. Тук е да ти каже на един свещеник да ти омагьосва нещата. И това е. Тук ти казват как да се биеш. Аз почти всичко съм прочетил. Този наръчник адски много ми помогна, за да знам. Ето, това е кожа, злато, резница, желязо и диамант. Запомнил съм ги. Тук казва, че може и да си ги боядисваш броните. Ами добре, надявам се да ви е харесал клипа. Показах ви няколко странички на Майнкрафт, водене за битки. Добре, това е от мен. Не за днес, очаквайте още и днес. Чао!